Нека се запознаем с условието на задачата за 7 клас. Имаме квадрат ABCD, построени са диагоналите. Върху диагонала AC е построена точка P, която разделя AC в съотношение AP към PC 1 към 3, а точката М лежи върху BC и я разполовява. Да се намери ъгъл DMP. Ето този ъгъл трябва да се намери. Правим следните разсъждения. Първо ще си построиме един перпендикуляр от M към N. И понеже CNM е правоъгълен равнобедрен триъгълник, то CN ще бъде равно на MN. Защо е равнобедрен? Значи той е прав ъгъл, този ъгъл е 45 градуса, следователно този ъгъл е 45 градуса, значи CN е равно на NM. Така, аз съм написал на чертежа, че ON е равно на NC, но това ще трябва да го докажем. Ако разгледаме OMC, триъгълник OMC, който също е равнобедрен, поради факта, че този ъгъл е 45 градуса, този ъгъл е прав, следователно този ъгъл е 45 градуса, и също така OM е равно на MC, MN като височина към OC всъщност се явява и ъглополовяща и медиана, поради това, че триъгълникът е равнобедрен. По тази причина CN е равно на NO е равно на са равни на по Хикс. От друга страна, тъй като AP към PC е 1 към 3, то всъщност целият диагонал ще го означим като 4 хикс, това съответно ще бъде хикс, АП, ОЦ ще бъде, както казах, 2 хикс и за ОП остава хикс. Ще разгледаме триъгълник ДОП, или както съм записал ДПО триъгълник, който е еднакъв. Доказваме, че е еднакъв на триъгълник PMN. Те са правоъгълни, т.е. МНП ъгъл е равен на ъгъл ДОП. DO е равно на PN е равно на 2 хикс и ОП е равно на MN е равно на хикс. От тук следва веднага, че хипотенузите на тези два еднакви триъгълника DP и MP са равни. Също така ъгъл MDP, ето този ъгъл, е равен на ъгъл DMP. т.е. именно ъгъла, който ние търсим. Нали? Ъгъл Фи. Нека да го означим. От друга страна, нека да отбележим ъгъл ОДП да бъде алфа. Тогава той, поради еднаквостта на двата триъгълника, както споменахме вече, ще бъде равен на ъгъл NPM. Но, поради това, че триъгълник ДОП е правоъгълен, значи ето този ъгъл ДПО ще бъде 90 минус алфа. И като съберем ъгъл МПН и ъгъл ДПО, всъщност ще се получи, че ъгъл МПД е 90 градуса.
От тук веднага следват, заради това, че ъгъл МДП и ДМП са равни, значи търсеният ъгъл ПМД е равен на 45 градуса.